Добър ден! Добър ден! Благодаря и на вас! Благодаря, че отново сте тук и тази година. Много се радвам. Да. Еми, както Бог е казал. Заповядайте! Живи, здрави да сте! Всичко хубаво и благодарите! Играйте на сватбите им! Да гледате правноци! Благодаря, благодаря! Голямо щастие и миналата година, и тази година. Заповядайте. Благодаря. Лизайте вътре. Че живи и здрави цялото семейство. Благодаря. Дрън-дрън. Добре. Нека да е девица. Така му ще има ли? Не, да ми е драй. 10 минути. Здравейте. Здравейте. Да гледаш момата и да изсвириш пък тя да пей. Това е Русия до година, се надявам стара Русия да бъде в лазерската група, не читали. Заповядай. Чакай много. Той са плачи в да? Дай бот. Yeah.
Представи си и разкажи как протича ритуалът в Черноконево. Ти си домакина. Казвам се Стилияна Драгиева и съм баба на двете внучета в къщата, в която сме в момента. На 21 януари се отбелязва бабин ден. Той е свързан и с родилната помощ, но е малко по-стар стил. Знаем, че на 8 януари също се празнува бабин ден. Традиция е читалището в квартал Черноконево Никола Йонков Вапцаров и жените, които пеят към читалището, да празнуваме бабин ден на 21 януари. След малко ще извършим ритуал по подливане на бабата, както се е правило на времето, когато са се раждали децата. Жените са тук за втора поредна година, защото в нашата къща, за щастие, в две поредни години, с годинка и 6 месеца, имаме момче Димитър и сега момиче, което носи моето име Стиляна, от което съм много горда. Обичаме и двете деца. Радваме се, че имаме повод тези прекрасни жени да са в нашия дом. Какво си пожелавате на вас и на всички баби на днешния ден? Пожелавам на всички най-вече живот, здраве, благоденствие, много късмет, много радости, много разбирателство, много търпение. Всичко най-добро. Пожелавам на тези жени да са все така упорити, защото те са гръбнака на читалището. Ако няма такива ентусиасти като тях, няма как да се реализират тези празници. Поздравявам и секретаря на читалището Гергана, която е един много добър организатор и отбелязва всички празници в квартала, Гинчето, която сега е на пенсионерския клуб. И силно се надявам, че всички заедно с училището ще работим заедно. Да. Това е ритуала. Така както се лъзга сапуна, така лесно да се раждат бебетата. Да са живи и здрави. Раз, два, три.
Може да мине в другата. А, така, може в другата.